Jedno nočno video na 18.12.2015 година, Лондон, Темза, близо до Лондон Бридж. Ето няма как са хвърт. Съм за първи път. И сега търся вярната посока. От Ларсове. Окей. Това ще така. Минавам от другата страна. Сетих се, да. Това е Лондон Бридж. Аз съм точно от среща. Точно това ми напомня. Плака. Абсолютно същия стил. Кой от кого е взаимствал? Англия е взаимствал явно от Гърция. Скоро купувам франчайзинг Real Estate от 5000 паунда. Yeah.
što snimam je prvi put bilo ili profesionalisti. Ludska. Vidite kako izgleda zalupe.